Здравейте, добър вечер на всички. Аз съм Емил Русанов, а вие гледате Будилник Channel UK. Във връзка с предстоящите избори, трети подред тази година, съм поканил Петър Незамов, кандидат за независим народен представител. Добър вечер, господин Незамов. Здравейте, приятно ми е, че се съгласихте да участвате в нашето предаване. Добър вечер. Кой е Петър Незамов? Добър вечер, господин Русанов. Добър вечер и на вашите зрители и слушатели. Аз, кой е Петър Незамов? Много хора от в България съм им вече познат покрай няколко инициативи, които съм създал и съм развил. Аз съм председател на две неправителствени организации, благотворителни организации. Едната организация се казва Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства. Това е организация, която аз създадах през 2016 година по повод тенденцията в България за отнемане на деца неоснователно от добри и годни родители, но бедни, на които не се предоставя социална помощ, но се отнемат децата. И тогава разкрихме тази схема, че тези деца после се предоставят на приемни родители, на които държавата плаща около 850 лева на дете на месец. Пари, с които биологичните родители без абсолютно никакви проблеми биха отглеждали децата си. Говорим пак, нали, става въпрос за добри и годни родители с родителски капацитет, но бедни, без възможности. Тогава тази организация още не беше формализирана в търговския регистър, но ние започнахме работата си по един случай, който бяха отнели три деца от една вдовица в Сливен. След множество действия от наша страна, включително с наше съдействие тя получи общинско жилище в Сливен, получи работа в общината и водихме дела на две инстанции, за да успеем да върнем децата, наговорим напълно безплатно, благотворителна организацията, и успяхме да ги върнем. Впоследствие сме върнали още около 50 на такива деца, които са отнети от добри и годни родители, но бедни, които след съдебни дела или след наши действия към социално подпомагане и Агенцията по закрила на детето, те са успявали да бъдат реинтегрирани обратно в семействата и в момента живеят един нормален живот, какъвто едва ли щяха да живеят, ако не бяхме се намесили ние и не бяха се върнали тези деца при биологичните си родители, които ги обичат. Другата организация е Свободна Европа. Това не е тази Свободна Европа, която познаваме. Тази бих нарекал соросоидна организация, която получава финансиране от Америка за България и от Отворено общество. Това е неправителствена организация, която се казва Свободна Европа, но не е тази Свободна Европа. Аз тогава направих така, че разделих двете организации на такава с правни средства и такава с фактически действия. БЮК, Български юридически комитет, е тази с правни действия за защита на гражданите, а Свободна Европа е с фактически действия, организирани на инициативи, благотворителни акции, протести, включително започнахме с протести срещу миграцията през 2016 година. В началото тогава повода за тези протести бяха изнасилванията, които се случиха на Нова година в европейските градове, новата 2015 срещу 2016 година, в Кьолн, в Штутгарт, в много други европейски градове. Впоследствие дори организирахме и отряди за запазване на границата от незаконно преминаващи субекти. Добре. Също искам да кажа, че аз разкрих, че Бойко Борисов е лежал 8 месеца в чешки затвор Панкрац през далечната 1991 година с бандата гастрольори на Иво Карамански.
като е прекарал 8 месеца в чехословашкия арест, тогава Чехословакия още, в въпросния затвор Панкрац. При пристигането ми в България, на следващия ден аз бях причакан пред дома ми и понесох около 8 точно огнестрелни наранявания с калибър 45 по една случайност и може би благодарение и на Господ, аз съм все още тук и продължавам да правя това, за което съм призван. Да, аз само искам да напомна на уважаемите зрители, точно когато беше престрелката срещу вас, 2 дена след това се появих в предаването на Сашо Диков с бронежилетка и той ме попита: господин Русанов, каква е тази бронежилетка? Аз казвам, аз се връщам да правя протести в България срещу Бойко и видях какво се случи с господин Петър Незамов, така че аз не знам какво мога да очаквам, когато тая мафия все още управлява държавата ни. Добре, дайте да преминем на въпроса. Петър Незамов, кандидат за независим народен представител, какво ви накара да се кандидатирате? Кои избиратели мислите, че ще ви подкрепят? Защо? И да развием тук по тази тема всички въпроси. Може би има и зрители, които искат да зададат въпроси. По-нататък ще прочетем няколко въпроса. Така че, защо решихте да се кандидатирате като независим кандидат за народен представител и с какво ще допринесе вашата кандидатура и евентуалното ви избиране, нали, за депутат? Аз погледнах така отгоре-отгоре програмата ви. Нашите зрители също могат така по-задълбочено да я погледнат изписане на нашите екрани peternezamov.com. Така че нека поговорим по тази тема. Кандидатирам се на първо място като независим, защото аз направих няколко опита да регистрирам партия Родина, която е в процес на учредяване все още. Получих няколко отказа от съда, въпреки че не успяхме да съберем 2500 членове на партията. Абсолютно неоснователни са според нас тези откази. И тук е момента да спомена, че вашите зрители, предполагам, че повечето са от Великобритания, българи в Великобритания. Те не знаят, че в България, за да регистрираш партия, има огромни бюрократични пречки. Поставени са едни трудно изпълними условия, т.е. е поставена една преграда пред хората, които пред конституционното им право да бъдат избирани и да се сдружават в политически организации. С една дума, в България само богатите хора могат да основат партия и тези, които, нали, са удобни на властта. Кандидатирам се като независим. Това е, което направих и на изборите за общински съветници в Бургас през 2019 година, когато получих около 980 гласа в община Бургас като независим. Разбирам много добре, че когато се кандидатираш като независим, нямаш такива големи шансове, защото хората трябва да предпочитат цяла политическа организация или един човек, който е сам човек, който неговите възможности, когато попадне в Народното събрание, са доста по-малки от тези на политическите партии да влияе. Но се кандидатирам като независим, защото смятам, че присъствието на лице като мен, репресирано, бих се нарекал и дисидент в съвремието, в една демократична държава, ако е възможно въобще да съществува такова понятие дисидент в демократична държава, или може би по-правилното е да кажем, че България въобще не е демократична държава и затова е възможно да съществуват такива хора в държавата. Смятам, че това ще снесе малко свежест в политическия живот, най-малкото, защото ще имам възможност да се изказвам пред Народното събрание, да внасям законопроекти, да правя възражения по законопроекти и да най-вече да разкривам политически схеми, и то точно от трибуната на Народното събрание, където моите думи биха достигнали до много повече граждани, за да бъдат информирани за обстановката и за ситуацията в политическия ни живот и какво правят реално нашите избранници.
Аз смятам да бъда човекът на народа в Народното събрание и с една дума мога да го кажа така, да бъда вътрешният човек на народа, който искрено и по вътрешно убеждение да изразява своите позиции и да защитава най-вече гражданите и техните права. Без да се влияе от лобистки интереси. Да. Да. Нека по-подробно да засегнем програмата. Хората може би ще се кажат, ето още един човек, който иска да влезе в политиката и така нататък. Така. Нека засегнем теми с програмата. За какво се бори Петър Незамов? Какво е заложил в програмата си, нали, по различни сектори и така нататък. Това е интересното и на всички, които не са запознати, могат да се запознаят. Ето, изписани са на екраните уебсайта, където е цялата програма. Но така, в основни линии, нали, да споменем за тази програма. На първо място искам да кажа на зрителите, които не са запознати. Аз съм юрист, висшист, завършил съм право, завършил съм и магистър фармацевт съм също. И едновременно карам докторантура в момента в Софийския университет по наказателно право. Моята програма е доста дълга и обхваща почти всички сектори на държавната администрация и на всички сектори на обществения живот. Като начало ще започна, че трябва да бъде извършена, може би прекалено закъсняла, но е неизбежна лустрацията. Това е разликата, според мен, между развитието на България и развитието на другите бивши социалистически държави, като Полша, Чехия, Словакия, Унгария, които в момента гонят западноевропейските държави по стандарт на живот и по развитието си. А България в момента изпада в категорията на страните от третия свят, въпреки че е член на Европейския съюз. Лустрацията трябва да бъде направена, според мен, на основа Политбюро, Централния комитет на Българска комунистическа партия и Държавна сигурност, като да не обхваща обикновените членове на Българска комунистическа партия, тъй като това са над 2 милиона човека, които са били по един или друг начин принудени от обстоятелствата или натиснати да станат членове на БКП. Затова ще се ограничим до Централния комитет, Политбюро и Държавна сигурност. Като в Държавна сигурност трябва да бъдат обхванати както агентите доносници, така и лицата на щаб, които са вербовали въпросните доносници. Също смятам, че в тази лустрация трябва да бъдат лустрирани също правителствата, лицата, които са участвали в правителствата до този момент по време на прехода, говорим за самите правителства, които са имали управленски функции в изпълнителната власт. Според мен не е възможно да се извърши истинска промяна без това нещо да бъде направено, защото, както виждате, новите партии, партиите на протеста, слагам в кавички, партиите на промяната, пак слагам кавички, са абсолютно същите лица. Тук те сменят имената си, сменят цвета си, но реално лицата в тях са едни и същи. Те просто, което за мен, както много пъти съм казвал, че през 90-та година БКП си произведе собствени партии, СДС, ДПС и така нататък, които не са нищо повече от техни рожби. И в този аспект България има нужда от истинска промяна, а не от нова подмяна. И България има нужда от прераждане, а не от израждане. Защото има много хора, които не могат да направят разликата между прераждане и израждане. И това, което тръгна да казвам, е, че тези лица са си едни и същи. Те в момента ги наричаме партии на промяната, но това е Майя Манолова, която беше дългогодишна картечница на БСП. Това е Христо Иванов, който беше министър на правосъдието по времето на кабинета Борисов 1. Татяна Дончева, която е позната от множество схеми по време на правителството на НДСВ и на Тройната коалиция. Това са в кавички лицата на новите лица, затова според мен, че трябва да има наистина нови лица
в българската политика, които да не са обвързани с тези, според мен има кукловоди, които дърпат конците на всичко това. И така, самия факт, че... Само един въпрос, извинявам се, че ви прекъсвам. Един въпрос. Кой кандидат за президент бихте подкрепили на тези избори? Кой според вас е достойният български президент? Има доста спорове по въпроса. Радев в момента е водещата фигура. Отделни там политически групи, кръгове изкарват нови кандидати. Какво ви е мнението за президентските избори? Заслужава ли, кой кандидат заслужава да спечели според вас и защо? Нали, просто едно лично мнение да споделите според вас как виждате нещата с президентските избори. Ами, честно да ви кажа, преди симпатизирах на господин Радев, преди 2020 година, но множество негови действия ме накараха да се отвърна от него, като видях, че той поставя собствените си политически амбиции, популизма пред благоденствието на българския народ, неговото здраве, неговото оцеляване и неговия живот. Това е основната ми мотивация да се отвърна от него. За другите представители на, примерно, подкрепение от Демократична България Лозан Панов, за мен е абсурдно да се гласува за този човек, защото все едно гласуваме за Прокопиев. То борбата между Герджиков и между Герджиков, Радев и извинявайте, че пак между борбата между Радев, Лозан Панов и Герджиков е реално борба между Васил Бошков, Прокопиев и Пеевски. Това е. Според мен, за който и от тези тримата да гласуваме, гласуваме за тези, които казах, говорите. Лично, мое мнение, не бих дал гласа си за нито един от тези тримата. За другите... Понеже сме тръгнали в тази посока, как ще коментирате всичко това, което се случи в 45-то и 46-то Народно събрание? Едни нови партии, на които хората се надяваха и не успяха да направят абсолютно нищо различно, и оставяха България толкова дълго време без работещо редовно правителство. Какво е мнението? Многократно съм изказвал мнение точно по този въпрос, е, че според мен това беше поредният цирк, който беше разигран пред българите. Знаем, че кукловодите си варят от ръкавите нови козове. Един от тези козове беше Симеон Сакскобургоски през 2001 година. След това беше Бойко Борисов през 2009 година, след това Слави Трифонов. Това, което се случи и не успя да се установи власт изпълнителна, и то точно в такъв момент, в здравна, икономическа и политическа криза, беше абсолютно пагубен и се показа, че техните политически игри са над благоденствието на българския народ. Т.е. техните обещания не струваха нищо, защото те просто си правиха сметки за разпределението на властта по сектори между техните опоненти и просто не можаха да се разберат за разпределението на баницата. За Слави Трифонов мога да кажа, че може би той се опита да играе малко по-встрани от останалите, но направи изключително големи грешки. Първата грешка, която върна изцяло народа, е с предложението му за министър-председател на бившия приватизатор на БТК, човек компрометиран част от правителството на Сакскобургготски, на Тройната коалиция, което нямаше как да бъде прието от гражданите. Другата грешка, то аз не бих нарекал точно грешка, е, може би, необмислен ход с предлагането на Петър Илиев за министър на вътрешните работи, който гласно заяви, желанието си за справяне с кукловодите на част от партиите на протеста, като ги назова дори поименно Васил Бошков, Маджо, и в последствие, може би, заради това не получиха подкрепа.
Следващите, другите партии, те за мен, както казах при малко, те си произведени на старите партии, така че за тях няма, в тях няма абсолютно нищо ново, те просто са фракции на старите партии. Господин Незамов, извинявам се, пак ще ви прекъсна. Много интересен въпрос от Ваня Танева. Така, понеже ние в България имаме страшно големи проблеми, нестабилност, политическа, економическа криза и така нататък, обаче хората най-много се вълнуват от COVID-мерките и следния въпрос ще ви задам. Какво е мнението ви относно COVID-мерките и бихте ли променили политиката на България по темата? Защото тази тема е топ актуална. В момента тя е по-актуална от тема избори, президентски избори, парламентарни. Просто хората се вълнуват само единствено това нещо. Говори се за чипиране, говори се за какви ли не неща. Аз просто съм шокиран също, но ще ви задам този въпрос. Какво ви е мнението относно COVID-мерките в България? И бихте ли променили политиката на България по темата, нали, след влизането в българския парламент? Разбира се, че бих променил изцяло политиката и то из основи политиката на България точно по темата. България успя да се организира в началото на пандемията и да постигне едни добри резултати, макар че наистина мерките тогава бяха прекалени. Впоследствие се започна една риторика от политически отговорни лица, които навяват на ниско образованост при тях, може би, и може би най-вече и популизъм, с това, че COVID била някаква лека болест, едва ли не, с ваксините начипирали и така нататък и така нататък. Аз съм, първо искам да кажа, аз съм против задължителната вакцинация, защото все пак живеем в демократична държава. Но считам, че политиката по отношение на информираността на гражданите е под всякаква критика. Самият факт, че бившият антиваксър, който стана министър и влезе в политиката, Кацарски, който е настоящия министър на здравеопазването, който влезе в политиката с антиковид теория, антиваксърска риторика, той поенда след като влезе в политиката, въведе мерки и започна да говори по съвсем различен начин. Това говори за факта, че той е лъгал абсолютно умишлено преди изборите, защото той не е обикновен гражданин, който няма медицинско образование и не е наясно с спецификите на тази болест. Той е бил наясно с тях още преди да стане министър, но е използвал обществените настроения, за да ги подклажда и за да успее да влезе в политиката. Аз, което ще направя, е да се извърши изключително добра кампания за информираност на гражданите, защото България в момента остана на последно място в Европейския съюз, доближаваща се до африканските държави по вакцинация, защото правителството дойде с антиковид риторика и антиваксърска риторика. И не направи абсолютно нищо, за да информира гражданите и за да ги убеди, че тази болест може да бъде поунищожена единствено чрез вакцинация. Сега, има ваксини, които според мен не са достатъчно ефективни. Затова аз, ако имам възможност, ще доставя в България всички видове ваксини, включително и китайската, включително и новата руска ваксина без Спутник, защото Спутник вече се доказа, че е неефективна, поради като наблюдаваме смъртността в Руска федерация в момента, където има голям процент вакцинирани с Спутник. Затова тази ваксина се оказва неефективна, но новата руска ваксина може би е най-ефективна от всички и затова бих направил възможност в България да имаме избор между абсолютно всички ваксини, които са произведени в света, включително и китайската. Така, добре, ще водя политика... Да спрем с ваксините. Слушам последно. Моята политика ще бъде изцяло копирана от тази политика на Виктор Орбан по отношение на COVID в Унгария. Каквото правят те по политиката си във връзка с тази пандемия, това е и моята теория. И моята част от програмата. Аз не съм за задължителна вакцинация,
аз искам тези мерки да паднат, но това нещо може да стане, когато падне смъртността. Защото на първо място правото на живот е винаги има винаги преимуществено положение пред всички други права. Извинявайте, така, благодаря. Сега искам да продължим с темата. Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев. Така, доста популярни в медийното пространство. Може би те ще бъдат и първа партия на изборите. Какво ви е мнението? Доста разнопосочни мнения за тези млади хора. Така че, нека чуем и вас. Какво мислите? Те ли са новата алтернатива? Има някои неща, с които съм съгласен с тях. Стига да са искрени и стига да работят по съвести убеждения за народа. Но има неща, по които съм ги и хващал аз лично в лъжи. Примерно една от тези лъжи е, че смятат да напълнят държавния бюджет, като ревизират фирми, които са осъществявали обществени поръчки и които имат милиарди или милиони обороти. Това не е така, защото в момента НАП ревизира обикновените малки фирмички, както преди. Просто в момента на конвер се извършва ревизия на фирми, които са с оборот под 50, 60, 100 хиляди лева, което е един което е едно микропредприятие, което е една лъжа за мен, защото големите предприятия, които ограбиха евросубсидиите и които извършиха инфраструктурните проекти, те не са в момента в ревизия. Така, смятам, че те са Брадев. Те са изцяло представляват Румен Радев, така че който харесва Румен Радев, трябва да гласува за тях, но те нямат собствено мнение за мен. Тяхното мнение така, е това, което им казва Румен Радев. Интересен въпрос от доктор Виолета Георгиева. Така, въпрос. Приемаме, че влезеш в парламента, в скоби, което ти го пожелавам. Технически как ще прилагаш идеите си сам? Видяхме, Слави не успя 65 човека при тази система на мнозинство. Тоест, тя те пита на каква подкрепа, на кого, чия подкрепа ще търсиш в парламента? Нали? Аз наистина съм сигурен, че вие можете да влезете в парламента и трябва да влезете като независим кандидат за народен представител, чия подкрепа ще търсите там за всички тези хубави неща, които сте ги написали в програмата си? Ами, това, което исках да кажа е първо, че разчитам на избирателите, които смятат да не гласуват, защото са разочаровани от всички политически партии и смятат, че всеки избор в момента е грешен. Бих желал да успея да мобилизирам тях да гласуват за мен. А относно тези, които вече си имат предпочитания за партия, те едва ли биха предпочели сам човек пред партията, която да работи за техния интерес. Относно въпроса, чия подкрепа бих търсил в парламента, отговорът е еднозначен. Ничия. По всеки конкретен въпрос, ако намеря хора, депутати, които да подкрепят моята идеология и моите виждания, бих се обединил с тях само за конкретния въпрос. Но аз няма да се увържа с абсолютно никой от тях, за да се подкрепим взаимно и да се пазим, дето се казва, защото аз не съм отишъл там да се пазя. Аз съм отишъл там да всея свежест, да правя законопроекти и да демонстрирам пред гражданите, че правилни законопроекти не са били приети и ако тези законопроекти бъдат приети, може би ще има някаква промяна в България. И всъщност има начин, а просто хората, които са в парламента, те просто не искат да го направят това нещо. Това е което искам да кажа и също, че ще, когато съм вътре при тях, аз ще имам повече възможност да разкривам техни схеми и няма да имам абсолютно никакви скрупули срещу който и да е от тях, да му изваря незаконните действия. Така, аз искам да попитам, понеже аз лично не живея в България от 20 години, вие сте там на местна почва. Какво пречи на българския народ така да загърби това търпение, много търпелив народ,
който постоянно чака нещо да се случи, месия нов да дойде, някой да му оправи нещата. Защо тези хора така просто не взеха за пример Франция, Румъния, всички протестиращи нации, които излизаха, ама не така, както ние излизаме под строй, партийно и така нататък. Защо това не се случи 32 години и защо българите продължават да напускат България преди да са пробвали да се преборят първо в България? Това ми е въпрос с вашето мнение, вашето виждане. Защото напускането на България не е решение. Ето, ние сме 2 милиона и половина в чужбина и по никакъв начин това не е решение. България продължава да затъва и не знам какъв е проблема на България. Аз виждам вие, че сте борбен човек, излизали сте по протести, репресирани сте, имаше опит за покушение, за убийство срещу вас. Нали? Но това са единични случаи. Вие и още няколко души в държавата на половината пръсти на едната ръка. Мога да ви преброя какво, защо, какво ни пречи на нас българите така да се обедини по някакъв начин и да се противопоставим на тая политическа мафия. Това, което аз съм говорил много пъти за това нещо, защото това е един фундаментален проблем в България и той тръгва от това, което започнахме, че през 90-та година, когато трябваше да падне тоталитарния режим, те всъщност не паднаха. Те просто се разпределиха капиталите на държавата, държавните предприятия, разпределиха си икономическата и политическата власт в държавата. Направиха една илюзия за плурализъм за различни партии и всъщност, когато и от тези партии да е на власт, всъщност кукловодите са на власт. Затова смятам, че българина е отчаян, защото е имал множество опити в миналото си. През 97-ма година, през 2006-та, през 2013-та, през 2014-та, през 2020-та година, когато имаше масови протести и хората наистина имаха желание и надеждата, че нещо наистина ще се промени. Но всъщност нищо не се промени. И затова хората виждат, че няма абсолютно никаква светлина в тунела. И то, според мен, причината е точно тази, която преди малко я разказах за бюрократичните пречки пред основанието на политически партии. В България има няколко големи политически партии, които всъщност са едни и същи. Другите политически партии са изключително неизвестни, с нито един изявен член в тях, така че те са просто пълнеж в бюлетината. А когато някой, който е известен, не казвам, нали мен, други има такива, иска да основе политическа партия, той се спъсква с огромни бюрократични пречки и всъщност в крайна сметка той бива спиран да основе тази политическа партия и реално не може да бъде внесена тази свежест в политическия живот и нови лица наистина да влязат в политическия живот. Ще дам един пример. Въпреки, че не съм привърженик на Костадин Костадинов, неговата партия, която е основах, след като направих протестите, които аз не подкрепям срещу COVID-мерките, през 2020 година, направиха опит да му дерегистрират партията. Като ако направим едно сравнение с демократични държави, като Франция, Англия, които са люлката на демокрацията, там всеки без почти никакви бюрократични пречки може да основе партия, което е едно формално производство и всеки може да участва в изборите с цяла политическа партия. Само искам да добавя, тук в Великобритания, аз и един румънец преди доста години регистрирахме партия, двамата, за 5 минути от един компютър с такса от 150 паунда. Ние закрихме скоро миналата година. Отидохме с такса от 150 паунда на един компютър, седнахме двамата, попълнихме си данните и имахме партия, участвахме на избори в Англия и да, в България толкова осложнено са осложнени нещата, че просто наистина нормални хора нямат шанс да участват реално в политиката. Нали? Направо наистина нямат шанс. Защото тук, ако не бъдеш подкрепен от някаква икономическа сила или политическа сила, ти не можеш да основиш тази партия. Това са 2500 членове, които дори и да ги намерим, както ние успяхме да ги наберем, се сблъскваш вече с съдебната мафия, която
търси подвоятеле, търси някоя запитайка, за която да се хване, за да не ти регистрира партията. Това е противоречие на конституцията ни, когато всеки, според която гражданите могат да се сдружават свободно и могат да бъдат, имат право да бъдат избирани. И ето засегнахме темата за законодателните мерки, прокуратура, съдебна система. Ето тук да поговорим, защото нали, вие също сте така и юрист. Какво трябва да се случи в тази съдебна система? Къде е проблема? Какво куца? До кога ще имаме главен прокурор назначен от Шиши и така нататък? До кога Шиши ще може да си прави каквото си иска в България? Той вече не е Шишин, между другото. Видяхме го отслабно с... Така, доколкото аз имам информация, диетата е някаква руска диета в Дубай се е случила и може би оттам имаме информация, че е загубил доста килограми. Та говорим за съдебната система, за реформата. Какви са вашите така, предложения по този въпрос? Реформата в съдебната система е, може би, най-важното нещо, което трябва да се случи в нашата държава, защото основната причина след тези, които изборих преди малко, за губенето на млади, интелигентни и образовани и надежни кадри в чужбина е липсата на справедливост. Липсата на справедливост е това, което кара най-вече младите да бягат от държавата. Основното нещо, което смятам за съдебната система е, че прокуратурата е всъщност извинявам се, прокуратурата е всъщност най-големият длъжник на съдебната ни система. Всъщност съдебната ни система работи добре, когато има наистина случайно разпределение на делата на случайен съдебен състав. Тогава в повечето пъти се стига до обективен съдебен акт. Но това не се случва, защото в съдилищата, в окръжните, в апелативните и районните съдилища има много обективни, честни и компетентни съди. Но заместник-председателите и председателите не са такива. Това са хора, които са назначени с лобито на някой от Пеевската мафия, от Прокопиевата мафия, една от двете, защото това е единоборството, което се случва в момента в съдебната система. От една страна са Гешев, Пеевски и Борисов, а от другата страна са Прокопиев и Лозан Панов. Двете мафии са еднакво опасни, според мен, за българската съдебна система. Те просто искат да окупират българската съдебна система. Моята програма е свързана с това. Или прокуратурата да бъде изведена от съдебната власт и така да спадне нейната тежест в наказателните и всички други производства по следение на законосъобразността, или да спадне, да бъде премахната субординацията, т.е. правото на горестоящите прокурори да отменят актовите на долустоящите прокурори, т.е. да се намесват в техните наблюдавани досъдебни производства. Имали сме много жесто случаи, в които прокурора действа професионално и добре в дадено досъдебно производство. В един момент обаче горестоящия прокурор или го премества, или го командирова, или пък командирова още един-двама прокурори, които да му следят работата и да му казват, които тези командировани двама прокурори са пак горестоящи на него. Това са или прокурор, ако е наблюдаваното производство е в районна прокуратура, това са окръжни прокурори, или заместник районния прокурор, който пак е негов началник. Т.е. трябва да бъде примахната субординацията и всеки прокурор реално да е независим изцяло, както е това при съдиите. Това е много важно и следва да бъде създадена отделна структура, която да разследва само главния прокурор и да разследва престъпления, извършени от съдии и прокурори. Тази структура, според мен, трябва отново да бъде към съдебната власт. Но тя да бъде абсолютно независима и да бъде избирана от различен орган, от кадровия орган на съдебната власт, Висшия съдебен съвет, да бъде направен друг, нали, Висш съдебен съвет с друго име, който да кадрува само в тази структура, която да упражнява този контрол.
Това е за съдебната система. По този начин мисля, че ще бъде разбита шурбаджанашката, убийската и другите връзки за кадруване в съдебната система. Ние сме правили множество разследвания. Разказахме за окръжен съд Пловдив, където може би, което е изцяло 100% под влиянието на тази фракция, която казах, Пеевски, Борисов и Гешев. И там председателя на окръжен съд в Пловдив е жената на председателя на най-големия районен съд в окръга, Асеновградския. И братовчетка на председателя на районния съд в Пловдив, което е според мен за една съдебна система, която има хиляди независими съдии, е абсурдно. Да, България е държавата на шуробаджанащината, на нашите и вашите, на имам човек за всичко. Това е наистина голям проблем. И нека прескочим сега на тема здравеопазване. Що е то здравеопазване и има ли то почва у нас? До кога мен са ме питали, Емо, ти за какво се бориш? И аз винаги съм казал, хора, аз се боря линейката да идва за 1-2 минути. За нищо друго не се боря, разбирате ли? Така че вашето мнение, господин Низамов, относно ситуацията с здравеопазването, единствената държава, в която се плаща, въпреки че хората се осигуряват, се плаща на място с касови апарати, това не съм го виждал никъде в Европа и е шокиращо, може би, за други европейци, ако попаднат в нашата здравна система. Здравната система на България наистина е една болна тема. Това е, може би, най-слабото звено в държавната ни администрация, в държавната ни политика, във вътрешната ни политика. Смятам, че на първо място трябва да бъде деструктурирана националната здравноосигурителна каса. Трябва да бъде създадена нова подобна здравноосигурителна каса, която да има сериозен контрол и в наказателния кодекс също да бъдат включени престъпления, които да бъдат с квалифицирани и с тежко наказуеми състави, за когато става въпрос за присвояване на средства или получаване на облаги във връзка с изпълняване на служебни задължения по здравеопазване. Също отказът, защото и това го наблюдаваме, отказът на лекари да извършат преглед, да извършат определени манипулации на време, което всеки, който се сблъсква с борсата здравна система, му се е случвало това нещо, да има се предвидят текстове в наказателния кодекс, които да обявят тези действия за престъпления. И тези престъпления да се преследват по общия ред и да бъдат тежко наказуеми. Това е според мен единственият начин, защото самата система е направена така, че самите лекари вече така са се интегрирали в тази система, че ти трябва да променяме манталитета на всички лекари. А това единствено може да стане с възмездие и с генерална превенция. Като показваме какво ще се случи, ако те направят така, както е направил техния колега. Просто системата е толкова разложена, че разложението е достигнало до почти всеки лекар, до почти всяка медицинска сестра, всеки служител в Здравното министерство. Затова това е според мен основния път да има наказуемост и възмездие за такива действия. Превърна ли Борисов корупцията в начин на живот в България? Това е един риторичен въпрос, на който всички знаем отговора. И от тук нататък, когато 10 години е създавана една корупционен начин на живот, от тук нататък ще трябва поне още 10 години да можем да разплетем тази мрежа и да отучим хората да работим по този начин. Българин, аз мисля, че българин харесва корупцията. Българина харесва, когато направи нарушение да отиде да си плати и всичко да е наред. Затова имаме толкова жертви по пътищата. Скоро в Айтос там голяма трагедия. Постоянно всеки ден има убити хора, деца по пътищата. Участва го протеста. Там е трагедия. Така че ти можеш да ни разкажеш и за това нещо.
Специално за това, то е част от програмата ми, аз съм включил точно този казус като част от програмата ми, е да бъде създадена забрана за преминаване на тежкотоварни автомобили през, не само през Айтос, а през всички населени места. Да бъдат създадени обходни маршрути извън населените места или по периферията им. Като конкретно за специално за град Айтос, където преминава почти целият поток, който минава през прохода през Стара планина, със сигурност там не трябва да бъдат допускани тежкотоварни автомобили, защото наблюдаваме вече доста такива трагични случаи и според мен не е абсолютно никакъв проблем да бъдат отделени едни средства, вместо да бъдат откраднати и да бъде създаден този обходен маршрут, където да минават тежкотоварните автомобили и по този начин да запазваме живота и здравето на нашите граждани. И най-вече на млади, деца и майки. Да. Така, аз мисля, че доста добре поговорихме по темата за вашата кандидатура. Нещо в заключение, как ще се обърнете към хората? Ако ми разрешите, по сектори искам да ма кажа някои важни неща, да, които смятам, че хората ще ги възприемат. Първо в образованието. Образованието е много важен сектор и който беше неглижиран в последните 31 години. На първо място трябва образованието да бъде променено към затвърждаване на основни ценности при подрастващите. Аз съм за въвеждането на част по религия, като аз не съм набожен, но смятам, че религията ни прави добри. За това има крещяща нужда подрастващото поколение, което може би в части е лишено от основни ценности. Не на прокарването на джендър идеологията. В никакъв случай не трябва да бъдат прокарвани противни на нашия морал и отвърлени от нашето общество и непознати за нашата правна система и идеологии. Не искаме децата ни да учат истинска история в часовете по история в България, защото народ, който не познава историята си, е обречен на гибел. Да изкараме НПО-тата вън от училищата и детските градини и да въведем час по родолюбие. Задължителен час по родолюбие. Друго, което е в социалната сфера, е важно да се подпомогне раждаемостта на родители, които са пълнолетни и които са показали честно отношение към труда, а не маргинални групи. Трябва да бъдат премахнати всички привилегии, с които се ползват определени малцинствени или други групи. Да не се отнемат деца от годни, но бедни родители, а да се дава възможност за подпомагането им. Също смятам да взаимствам голяма част от социалната си политика от социалната политика в Чешка република и в Унгария, където има изключително добра социална политика, може би много по-добра от тази в западните държави. В западния свят. Защо Чехия, Унгария, Полша, държавите, бившите социалистически държави от Централна Европа се справиха толкова много добре, а при нас защо не се случиха нещата и гоним дори Румъния? Да, слушам. Защото там имаше лустрация. За мен това е причината. Там имаше лустрация и декомунизация. В ГДР, в Чехия, в Полша, в Унгария имаше наистина и една истинска лустрация и декомунизация. И тогава дойдоха наистина нови лица, а не стари лица да си разпределят богатствата на държавата, на държавната собственост и реално да станат политическа и економическа власт в държавата. Там може би има истински плурализъм, защото аз съм бил в Чешка република, познавам доста политически организации, които всъщност ми подкрепаха по въпросите за миграцията. И аз съм свидетел на каква социална политика имат. Там е Чехия, е държавата, където може спокойно да се родиш дете и да го отгледаш и да нямаш абсолютно никакви грижи. Само да довърша че трябва да се извадят и НПО-тата от социалното министерство. Защото финансирането на мерки от плана за действие за изпълнение на националната програма за превенция на насилието и злоупотреба на лица е с средства от чужда държава. Това засяга елементи на националната сигурност, защото предоставя възможност за чуждо влияние
и остава впечатлението, че други да чужди държави, чрез финансирането на мерки от плана за действие, се опитват да прокарват вече възприети в скандинавските държави методи на работа, които методи са най-меко казано спорни и водят до дълбоко травмиращи за семействата последици. Друго, което искам да спомена, е по въпроса за външната политика. После ще кажа и за економиката, което също е важно. Може ли въпрос? Преди това въпрос на зрител. Задръжте си мисълта. Да. Два въпроса от зрител. Ваня Танева, ваша съгражданка от Бургас. Въпрос. Смятате ли да работите редовно, активно и директно с граждани за обсъждане и прилагане на идеи, предоставяне на отчет на дейността ви и съвместно реализиране на полезни проекти? Един много хубав въпрос. И допълнение от доктор Георгиева също. Допълнение към въпроса. Какво ще кажеш за един преврат? Защото иначе всички верни хубави неща, които казваш, няма да можеш да реализираш сам. А, преврат. Тук говорим за преврат. Добре, да отговорим първо на Ваня Танева. Смятате ли да работите редовно, активно, директно с гражданите? И как мислите да се осъществи това нещо? Аз, въпреки че не съм политик и не съм в част от държавната или общинската администрация или власт, аз всъщност го правя това нещо от самото начало. Ако видите в сайта ми и в страниците ми, всички повечето действия, които съм извършвал и каузи, са взаимствани и дори са били променени след дебати с граждани. Също така аз давам отчет не ежемесечен, може би някой път на 2, на 3 месеца, но описвам точно нашите действия и по какви сигнали сме ги извършили тези действия и до какво са довели и на какъв етап са. И какво може да очакваме в развитието им. Аз го правя наистина в това нещо. Ако имате възможност, може да разгледате в моята страница във Facebook, в моята уеб страница, където наистина това нещо го има. Аз постоянно контактувам и се комуникирам с граждани. Много често ме спират на улицата и ме питат какво ще правим, какво ще ги правим. И обсъждаме тези неща. Аз заимствам добрите идеи. Аз не смятам, че трябва да имам монопол върху моята програма. Тя може да бъде променена, но когато това е полезно за постигане на крайната цел. Само ще ви споделя практиката. Да, практиката от Великобритания, да ви споделя лично мое преживяване. В Великобритания всеки си знае кой му е за района депутата. Имаме връзка с тях. Аз съм им писал писма, отговарят ми, вършат работа директно, имат приемна, имат офис. Изобщо хората наистина работят директно с депутатите, които отговарят за района, които са в парламента. Така че това е една много хубава идея. И аз затова винаги казвам, познавате човека, знаете кой е, примерно от Бургас, човека Хикс, Петър Незамов, примерно, или някой друг. Познавате го. Той е активен гражданин. Вие може да се срещнете с него, да комуникирате с него. Защо трябва да изберем една партия, която ще спусне в листите послушковци и разни там, да не ги квалифицирам, защото нали, много ме е богат речника. Така че аз винаги съм мислил, че ето, гласуваме за личност, независим кандидат, който наистина решението му не зависи от това, от партийното решение, което го спуска партията. Ние трябва така да направим и той сега слуша там, изпълнява, дига ръка и така нататък. Така че в Великобритания давам такъв пример. Добре, още един въпрос. Как ще се справите? Искам само да отговоря за преврата. Да казвам на жената за преврата. Сега, значи аз когато бях по-млад, когато бях в началото нали, на обществената си дейност, бях на този принцип, че наистина, може би с правни и други средства няма да се постигне истинска промяна, но осъзнах друго нещо, което е по-пагубно за българския народ и не бих си очернил моята личност с това нещо. Смятам, че външната политика, външно-политическата обстановка е доста сложна и ако се стигне до такива преврати, военни преврати, взимането на властта с сила, има опасност да се постигне до украински или сирийски сценарии, което е най-лошото за българския народ. И аз, тъй като съм човеколюбец, а не човекомразец, и никога не бих жертвал хора, за да постигна някакви политически цели, защото моята
политическа цел е благоденствието на хората и не бих ги жертвал като средство. Затова смятам, че това нещо би довело до пагубни последствия и има много държави, които биха се възползвали от това нещо да направят една гражданска война тук, защото това място, където е силно стратегическо място, и ние се намираме точно на бойното поле в кавички, нали, между Руската федерация и НАТО. И затова не бих искал. Да. Още един въпрос от Пепа Караделева. Как ще се справите с домашното насилие при факта, че има закон, но не е ефективен? С домашното насилие смятам, че трябва да се действа абсолютно категорично и абсолютно безкомпромисно. Но, слагаме едно но. Защото в България има един закон за домашното насилие, който според мен е лош закон. Лош закон. Защото в момента този закон за домашно насилие не се използва реално в случаите, когато има наистина домашно насилие, а се използва от бивши съпруги, които искат да тормозят бившите си съпрузи. И се подават се едни молби за домашно насилие, което е само по твърдението на жената. И с този закон, аз, защото се занимавам аз съм юрист, занимавам се точно с такива казуси, и знам много, много, много добри бащи, които са били под ударите на този закон, без да са направили абсолютно нищо, и това е с цел само за рекет и изнудване или тормоз на бившия съпруг. Това е отмъщение. Затова трябва наистина този закон да бъде изпипан и наистина да бъде компромисен спрямо домашното насилие, но в никакъв случай този закон не трябва да бъде използван за мачкане на един родител. Така, защото практиката на България е точно такава. България, само секунда да кажа, България наистина има голямо домашно насилие. И след въвеждането на закон за домашното насилие, това домашно насилие не намаля. А просто този закон се получи като кос за адвокатите на бившите съпрузи, за отнемане на деца, за издаване на ограничителни заповеди, но не говорим за случаи, когато наистина има такова домашно насилие. Защото когато наистина има такова домашно насилие, бедните, защото тогава повечето пъти тези жени, които са подложени на такова домашно насилие, са бедни и нямат възможност да си потърсят правата. А този закон реално се използва от други. Използва се от богати, бивши съпрузи, които тормозят бивши съпрузи, мъже, и да им отнемат децата и да им отнемат възможността да се виждат с децата си. Затова това нещо трябва да бъде изпипано перфектно, затова да не се използва този закон, защото това отново води до изключително травмиращи последствия за децата. Аз съм свидетел като юрист и като адвокат и като участник в такива дела и знам, че този закон не се използва по предназначение и трябва да бъде изпипан, за да бъде използван наистина по предназначение. И трябва да бъде създадена такава комисия по защита на домашното насилие, която да защитава бедни жертви на домашно насилие и да упражнява техните права. Защото реално бедните жертви на домашно насилие нямат тази възможност. Аз много пъти съм имал случаи, където жена, която е подложена на домашно насилие, тя няма къде да отиде. Тя предпочита да остане с насилника и в крайна сметка идват социалните и им взимат детето, защото наистина има насилник в семейството. Затова този закон трябва да бъде изпипан. Защото има две страни на монетата. Да кажем, че България е държавата в която правото е на страната на богатите, което всъщност не е никакво право. Нали? Това е голям проблем всъщност на България. Осемте джуджета, рекети върху бизнеса, просто едни страшни неща се случват. Ако искате, можем да продължим. Тук Антон Славчев Стоев, браво, хубав лайф, успех на кандидата. Антон, аз съм сигурен, че кандидата ще има успех с всичко това, което прави. Аз не случайно, между другото, вчера писах на Петър Незамов, здравей, Петре, под пълна подкрепа от мене, защото в българската политика първо на първо място трябва да има мъже, защото на нас ни писна от някакви, сега не искам да обида по никакъв начин, различно сексуално ориентираните, но в
българската политика е пълно с немъже. Нали? А нас се трябват сериозни, силни и смели хора, които са непоколебими в това, което правят, за да се случат нещата. Нас не писна от подлоги и послушковци. Аз съм сигурен, че Петър Незамов ще има успех и особено трябва да бъде подкрепен от гражданите на Бургас и от всички, които мислят, че нали, е достоен кандидат. Така, Петре, с какво да продължим? Ако искаш, можем да направим още едно предаване. Извинявай, че преминах. За една болка да кажа, политика по отношение на Македония. Това е една моя болка, защото аз нали, съм юрист, фармаколог и така нататък, но историята ми е любимото, може би сигурно познам историята повече, отколкото дори правото, което карам докторно на това. Смятам, че после ще кажа и за икономиката. Точно две изречения, които смятам, че са много важни. Но специално за Македония, смятам, че България не трябва в никакъв случай да се отдръпва от ветото си, докато не се постигне съгласие от македонска страна, от Република Северна Македония, по няколко точки. И това са много важни точки за бъдещите ни отношения с тази държава. Първо, трябва да бъде изкоренен израза бугарски фашисти от всички учебници в образователната система на Република Северна Македония. Второ, да се включи в учебната програма по история в Македония за уроци за избиванията, интернирането и въдворяванията в лагери на българи в Титова Югославия. Както и урок за жертвите на закона за защита на македонската национална чест, предвиждаш до 10 години затвор за всеки, който се нарече българин. Трябва да се да признаят като български герои Гоци Делчев, Яни Сандански, Тодор Александров и Кресненско-Разложкото и Линденско-Правожедевското въстание, като въстания целящи обединение на българската общност от Османската империя с България. Да се признае за български цар цар Самуил и да се изчистят от всички учебници от образователната система на Северна Македония лъжите за съществуване на отделна македонска държава през 11 век. Да се признае борбата на ВМРО, МОРО и МРО до 1934 имаме претенции. След 1934 година могат да си пишат каквито си искат учебници, каквото, но за историята до 1934 година тя е една и ние трябва да държим тя да бъде такава каквато е. И да се признае, че тяхната борба е била за присъединяване на българите в Македония към майка България, а не за създаване на независима отделна държава Македония, която е отделна нация и отделен език и така нататък. И най-малкото, и ако искат да запазят езика си, но трябва да признаят, че той е произведен от български език. Това са много важни неща, защото Република Гърция не допусна не премахна ветото си, докато те не промениха името си. А тяхната обвързаност между Гърция и Република Северна Македония, кражбата от историята им е много, много по-малка от това, което те правят с българската история и с български език. Затова България трябва да остане твърда по тези въпроси и когато се постигне съгласие, тогава вече, защото при настоящите обстоятелства няма как да имаме дружба между двете държави. Те в учебниците учат за български фашисти, които са избивали, които са ги били окупирали, които са се опитвали да им подменят историята, които едва ли не са се опитвали да ги превземат. Това, което те, че сме били татари, няма как ние да приемем тези неща и няма как да имаме добросъвестни отношения при положение, че те все едно... Те да учат за ние да учим за тях, че са фашисти, че сме окупирали и да сме приятели. Няма как да стане това нещо. Тези лъжи трябва да бъдат изчистени и тогава може след 10, 15, 20 години новото поколение да имаме приятелски и добросъседски отношения. Защото старото поколение вече е изучено и обучено на тези лъжи, но ако новото поколение учи правилната история, тези неща биха се променили. Специално за икономиката е една моя идея, която е всъщност програма и на баща ми през 1992 година, която са опитали да вкарат една концепция за създаването на свободни безмитни зони. Смятам, че създаването на свободни безмитни зони на територията на целите градове, град Бургас и град Варна и пристанищата, летищата и индустриалните зони към тях,
да бъде създадени изцяло свободна безмитна зона по примера на Дубай и Шанхай. Това със сигурност би превърнало България в център на Черноморието. Със сигурност би превърнало в център на корабопланието в Черноморския регион и със сигурност би съживило икономиката. Тук не говорим за ситуиране на финансите в градовете България и Варна, Бургас и Варна, защото приходите от безмитната зона ще влизат в държавния бюджет и ще бъдат оползотворени от целокупния български народ, нали, ако бъдат използвани по предназначение. Аз имам много дълга програма, но наистина, ако тръгна да ви разказвам, то ще додяе на хората. Господин Незамов, всичко, което чухме е много добре. Доктор Виолета Георгиева, ще цитирам тук. Това, което говориш е много хубаво и съм съгласна на 100% с теб, но говориш все едно имаш 121 гласа, а не само един. Аз мисля, че ние споменахме, че господин Незамов ще се опита да привлече хора за определени каузи, нали така беше, които подкрепят определени въпроси. Да, точно така. Ами трудно е, по принцип е трудно, и аз го знам, че е трудно, но все пак трябва да се тръгне от някъде. Все пак трябва да се тръгне от някъде. Една птичка пролет не прави, но един петел цяло се обуди. Точно така, точно така. Мисля, добре, че мисля, че в унисон с и предаването, защото се казва и будилник. Будилник, да. Добре, аз ви благодаря за това участие и се надявам, пак ще ни гостувате. Искам да пожелая успех. Много се радвам, ако хора като вас влезат в българската политика, мъжки момчета, смели българи, които са готови на всичко. От това има нужда България. Защото аз отдалече 20 години вече наблюдавам едни послушковци, едни подлоги в тази политика, които ме карат да се срамувам, че съм българин. И точно заради това 2018 аз тръгна да се прибирам, да правим протести и викам, не може да го търпим този човек Борисов. Това, което прави, нали? И се надявам да има много смели хора да застанат до вас и вие и хора като вас да им вдъхвате смелост, защото общественият натиск също е много важно нещо, не само изборите, но и обществения натиск, за да се променят нещата. Благодаря за това участие и се надявам, че скоро ще се видим. Пожелавам успех и последни думи за заключение. Благодаря ви за поканата, господин Русанов. Това, което искам да кажа в заключение е, че ще цитирам един мой приятел, познат от Палестина. Бях го питал преди много години, защо продължавате да се борите срещу Израел, тя има атомни бомби, тя е четвъртата военна сила в света, вие нямате абсолютно никакъв шанс. А той ми отговори, това е правилно, може да ни победим, може и никога да ни победим, това е въпрос на много фактори, но това, което ние трябва да правим, е да се борим. Затова това е моето резюме накратко. И за това го правя и аз. Смятам, че ние трябва да се борим най-малкото, за да дадем примери на други, които да тръгнат след нас. Благодаря ви, приятели. Това беше Петър Незамов, кандидат за независим народен представител. Ще го поканим отново, ще каним сега предизборно и други хора смели като него, независими кандидати. Може да поканим и партийни кандидати, които пък имат някакви качества и така нататък. Аз ви пожелавам приятна вечер, всичко добро и гледайте ни отново. Пожелавам здраве и успех на всички българи в България и чужбина. Всичко добро и приятна вечер, приятели!